Господин Румен Петков, добър вечер, добре дошли, председател на АБВ, част от коалицията БСП Обединена левица. Здравейте на вас. Здравейте. Сега да започнем с онова, което вълнува всички. Ще има ли бял пушек над Народното събрание утре? Атанас Атанасов днес е заявил, че аз съм общата кандидатура на нашата коалиция. Обаче, господин Петков, да коментирате двете неща едновременно. Преди малко Бойко Борисов казва следното. Силата е в нас. Няма да позволя да ни се качат на главата. Рая, председател на Народното събрание. Какво става сега? Аз бих се радвал да имаме председател в Народното събрание, а не бял пушек. Ние сме много силни. Да. Black Friday, бял пушек. Да, черните без да се връщаме към нашите традиции, да изхождаме от тях. Казвам го и с болка, и иронично. Две неща на двата последователно зададени от вас въпроса бих казал. Първо, че кандидатурата на господин Атанасов е доста отчайваща. Защо? Защото господин Атанасов е човека, който възстанови политическата полиция в България. Той като, доколкото я е имало, той като директор на ЕСЕ организира подслушването на кметове от БСП, правителството на Иван Костов. Там да се че той е на власт от 97-ма година. Mm-hmm. Аз съм подслушван и проследяван 6 месеца. Костадин Паскалев като кмет на Благоевград, подслушван и проследяван 6 месеца. Димитър Калчев, светла му памет, като кмет на Русе, подслушвам и проследявам 3 месеца. Без никакви аргументи. Казвам като човек, който познава материалите. Mm-hmm. Единствената цел е преследването на политическия опонент. Второ, той е човека, който подписва докладите, че Нефтохим Бургас трябва да бъде продаден на руска компания, защото това е стратегически избор за България и е изключително важно да бъде продаден на руска компания. И след това се отива към Лукойл. Трето, той е човека, който е подслушвал и проследявал американски посланник, заместник посланник, целият политически състав на американски посланство. Това достоверна информация ли? В продължение на 9 месеца. Ако това е евроатлантическото настояще и бъдеще на България, аз по принцип считам, че част от хората, които веят евроатлантическия байрак, нямат нищо общо с... Ако въобще някой нормален човек има общо с евроатлантическото мислене, той трябва да обясни каква е ценностната система на евроатлантизма. Но ако това е да подслушаме американското посолство, да гарантираме руското икономическо влияние в България, да подслушваме, следим и репресираме политическия опонент, разбира се, господин Атанасов трябва да бъде първият човек. И всеки, който е готов да го подкрепи, той гласува за политическа полиция, за подслушване и проследяване на американци и британци, и за засилване и гарантиране на руските икономически интереси в нашата страна. Така че господин Атанасов е абсурдна кандидатура и на въпросите, които аз задавам, утре всеки в Народното събрание трябва да има своя отговор. Оставам настрани, че той е доаена в Народното събрание на политическия живот и едно доста срамно петно в контрразузнавателната ни работа. А госпожа Назарян, ако ГЕРБ решава да оттегли подкрепата си за доцент Киселова, това разбира се техен избор, но да се върнат към госпожа Назарян, не мисля, че стъпката, с която ще намерим решение за избор на председател, за структуриране на парламентарни групи и за стартиране на процедурата от страна на президента Радев на връчване на съответните проучвателни мандати. Обаче има още нещо. Новините продължават да, така, да се леят. Това е казано обаче в Стара Загора. Казах на колегите от ППДБ, връщаме се назад. Ние няма да оттеглим Рая, слушайте внимателно сега, гласувайте за Рая, а ние там ви подписваме, че в момента, в който се направи кабинет, тя се оттегля и избираме Атанасов. Това заяви Бойко Борисов в Стара Загора. Аз мисля, че целта да имаме 20% активност на следващите избори, избирателна става се по-реализуема. Да. Този тип закачки с българските граждани няма да ни доведат до нищо добро.
Аз много се надявам в рамките на тази вечер, тази нощ, утре, да се намери решението, което да гарантира един почтен избор, който да излъчва приличие и който да представлява гарант на възстановяване на атмосферата на диалог и взаимно уважение в Народното събрание. И без всяко съмнение този избор е доцент Киселова. Така е, но ето вие виждате, че за нея като че ли... Аз мисля, че вие сте прав, между впрочем. Ако трябва... След като вчера неправителствени организации, които имат и откровенно политически привкус, видяха в нейно лице. И то много встрани от БСП Обединена левица. Видяха в нейно лице солидния, здравия държавническия избор. Мисля, че това е още едно потвърждение, че ние направихме труден, но верен избор в нейната номинация. Така е, но ето, споменахте номинация, малко преди вас тук в това студио беше Калоян Паргов. Той потвърди пред нас това, което каза в неделя в националния ефир на БНТ, че ще се кандидатира за председател на БСП. Това си е въпрос на всеки един, който реши да се кандидатира за председател на БСП. Аз при няколко месеца отбелязах 10 годишната, откакто съм изключен, без да знам защо. Така че аз съм един от тези, които няма да се кандидатира. Но сега сте част от коалицията. Да. БСП Обединена левица. Коалицията и нашето участие в нея са резултат от дълбокото ни убеждение, че процесите на консолидация в левицата нямат алтернатива. Ние бяхме свидетели и потърпевши като цяло левицата от едно поведение, което разгонваше партньори, изключвания, изпъждания. Много се надявам това да е отминал етап в развитието и на БСП, и на Обединената левица. Аз искам така да поговорим малко и за външно-политическите събития, защото утре ще коментираме какво ще се случи в парламента. И дали ще имаме избран председател на 51-то Народно събрание. Но вие видяхте и от нашата анкета, ако сте я следили. Да. Да, 98% от зрителите смятат, че тези хора нямат моралното право да стоят в залата на парламента. Пропускайки дребния факт, че за да излязат от там, трябва първо да изберат председател, иначе. Иначе няма как. Да. Има и нещо друго, че ако не изберат председател, няма кой да им подпише парите за ведомостите за заплати. Нищо, че ще си ги получат със стара дата. Този тежък аргумент в посока избора на председател не ми беше хрумвал. Може би утре това ще бъде вече един месец работят без възнаграждения. Но да продължим с изборите в нашата северна съседка Румъния. Левите сили така... Аз мисля, че ние се впускаме в един процес на раздаване на квалификации ние Европа. Да. Определени политически субекти, които не познавам. Ние, примерно, квалифицирахме спечелили изборите в Румъния като крайно десен представител на крайната десница. По същия начин се отнасяме към някои участници в политическия живот в Франция, в Германия. Заклеймяваме ги, защото не са част от статуквото, част от налаганата политика, която само вреди на Европа. И сме готови да им вменим всякакви идиотски разсъждения, които не са им минавали през главите. И това мисля, че е една дълбока грешка от наша страна на Европа, не само на България. Оставям на страни, че в Румъния се отиде на едни крайности. Конституционният съд да се произнася дали изборите са проведени законно. И това няма съмнение, че беше направено с цел да се всели страх, не гласувайте за тези, защото те са крайна десница. И сега видите ли, Конституционният съд може да се разправи с тях. Мисля, че този тип печелене на политическо пространство и доверие е дълбоко порочен. Ние всъщност забравяме откъде сме тръгнали. Ние някакси забравихме. Имам много приятели румънци, в това число и ключови фактори, че Румъния стартира промените с разстрела на тогавашния си държавен глава Николай Чаушеско и неговата съпруга Елена без съд и присъда. Да. И това
беше престъпление, каквото е всяко едно убийство, в случая много по-фрапантно, много по-тежко, много по-грубо, беше мълчаливо, свенливо приветствано от Западна Европа. Аз тогава съм съучастник в събирането на буркани помощ за нашия румънски братски народ. И тогава нашата национална телевизия ни заливаше се информация за десетки избити, за стотици арестувани. После оказа, че няма нищо такова. Тоест, ние трябва да бъдем много по-внимателни и да се стремим към обективна оценка на събитията, което не се случва нито в Румъния, нито в Грузия. В Румъния нашите медии ни показваха протести на няколко стотин граждани срещу изборния резултат. Означава, протестираме срещу демократично проведените избори. Протестираме срещу изборен резултат, който на нас не ни харесва. В Грузия виждаме опити за метеж, виждаме, че се стреля по полицията с фойерверки и с други неща, но ние апелираме Европа и НАТО да гарантират европейското бъдеще на Грузия. Що не остане грузийския народ да си избере бъдещето? Ние някак си много бързо забравихме, че Съединените щати са страната на победилата корупция. Аз ще дам два примера. Единият, разбира се, е с това отвращаващо решение на президента да помилва президента Байден и Амприт, да помилва сина си. Това е нещо, което и в най-мрачните диктатури, на който и да е режим, дали не се е случило. Опитва да прикрие нещо с това? Хантер Байден участваше в ръководството на ключови фирми в Украина. Не, дали прикрие някои собствени, дали прикрие... беше отстранен точно защото тръгва да разследва на тази форма на корупция. Но искам да споделя нещо, което вече 3 години поставям на вниманието на нашата общественост. Пентагона в продължение на 5 години, поне аз съм в течение за 5, повече от 50% от своите разходи и активи не може да обясни къде са. Такава форма на корупция няма никъде в света. И ние не искаме да видим тези неща, а приемаме оценки, препоръки, участваме в корупционните схеми с Уестингхаус, с горивото, което е далеч по-некачествено от това, което имаме за нашата ядрена централа. Така че, когато за нас страната на победилата корупция е еталон, няма защо да се чудим, че ние търсим по съдебен и репресивен път решаване на нашите собствени проблеми. Не случайно казах отличителни елементи в политическото и управленско поведение на господин Атанасов. Така е, но споменахте и това, Грузия. Премиерът на Грузия каза, че се е провалил четвъртият опит за Майдан в тази страна. Аз мисля, че е видимо, че опитите за интервенция отвън, чрез организация и плащане на протести, чрез стимулиране, чрез медиите на създаване на впечатлението, че Грузия се тресе, се провалиха за пореден път. И така за себе си разсъждавам, нека ние да не обясняваме на грузинския народ къде му е бъдещето. Нека ние обяснихме вече на молдовския народ къде му е бъдещето. Ще видим резултатите какви са. Нека да оставим грузинския народ сам да реши. Той направи своето решение на проведените избори. На нас, когато не ни харесва един изборен резултат, независимо дали е в Венецуела, дали е в Грузия, дали е в Молдова, дали е в Румъния, ние сме готови да обясним колко той е лош, колко той е манипулиран, без да си даде сметка, че всъщност обектите на манипулация сме ние. Ще цитирам по намразения Бернард Шоу, който за лъжливите новини и за внушенията казва, че пропагандата не създава идиоти. Да. Обект на пропагандата са идиотите, и се боя, че в Европа като че ли все по-голям става броя на хората, които сме, включвам и себе си в това число, възможен обект на пропаганда. Няколко думи за това, ситуацията в Сирия. В Сирия ситуацията е драматична и аз мисля, че ние трябва да си дадем сметка, че навсякъде в арабския свят, Ирак беше убит тогавашния
ръководител на държавата, не го коментирам. Съединените щати влязоха в Ирак и отидоха там, къде оставам настрани, че ние от Ирак получихме ковчези. Да. Аз си спомням един от нашите деци. Казваше, айде бързо в Ирак ще изпуснем парада на победата. Само, че той изпусна ковчезите, които получихме. Но Съединените щати отидоха там, където има залежи на петрол и на газ. В момента интервенирахме преди десетилетия Либия. В момента не съм убеден, че имаме стабилна либийска държава. Постоянната интервенция, защото не ни харесва държавния глава на Сирия от страна на щатите с нашата активна европейска подкрепа, също е факт и ние не искаме да видим, че тази дестабилизация води до смърт, до смърт и до смърт. Ние сме съучастници в тази смърт. Аз се надявам, че на това, което цитира една от световните медии като най-после прозрение от страна на диктатора Зеленски, че трябва да се търси дипломатическо решение на войната в Украйна, най-после ще срещне разбиране. Въобще не ме е еня за нашите безсрамници, които две години искат смърт в Украйна, независимо дали на руснаци или на украинци, и пълна победа. Как ще се чувстват? Защото това са хора, които заслужават достатъчно презрение, за да не им се обръща внимание. Сега ви предлагам да чуем съвсем малък откъс от това, което е казал Бойко Борисов, за да завършим... Аз за това живея. Благодаря. Седмици наред последния иска да... Последния на изборите. Ако приеме, че изборите са най-демократичното нещо, където масата хора гласуват, как да бъдем подредени. Последният иска да има кордон за първи. А едва е влезъл в парламент. Предпоследният иска да има председател на Народното събрание, който да стане и премиер. А предпоследният иска същото, защото има с два депутата повече от предпоследният. Това, което е най-логичното. Първата партия да има председател на парламента, както почти винаги е било. Те искали да правят друго мнозинство. Да го направят. Не им пречехме. Дойдеха колегите от БСП. Казаха, след като ПП и ДБ оттеглиха кандидата си, вие оттеглихте ГЕРБ кандидата си, предлагаме госпожа Киселова да подкрепите, да отиде на балотаж. Бяха коректни, дойде цялото ръководство. И въпреки нашите решения и техните на конгреса, ние се съгласихме и на две гласувания подкрепихме, но не и стигна. Изведнъж сега интригантите от ПП казват, не, ние ще дигнем генерал Атанасов, защото Борисов го предложи. Да, аз предложих Атанасов, шеф на парламент, Борисов, шеф на кабинет. Гласуваме за ГЕРБ, получаваме Атанасов, получаваме Силви Кирилов или който иде. Макар че аз честно ви казах, трябва да имаме над 77-8 депутата, за да можем да направим това, което ни е нужно. И това казах на колегите. Хайде тогава се връщаме назад. Колегите имам предвид от ПП и ДБ. Ние няма да оттегляме Рая. Гласувайте утре за Рая, да избереме Рая и ние там ви подписваме, че в момента, в който направим кабинет, тя ще се оттегли и ще стане генерал Атанасов. И така е, много кратък коментар. Аз се надявам, в крайна сметка, това емоционално обръщение на господин Борисов. Утре в пленарната зала да отстъпи място на разума и да бъде направен, повтарям, избор, който да създаде атмосфера на диалог в Народното събрание, законодателни приоритети, решение на бюджетните проблеми и структуриране на едно правителство. Ние имаме прекалено много въпроси, от които бягаме. Енергийната криза. Да. Аз искам да върна, като говорим за енергетика, 20-та година, ако не греша, беше създадена държавната петролна компания с 50 милиона капитал.
23-та година с абсолютно мнозинство, 100%, с решение на Народното събрание, тя бе закрита. Никой не знае какво стана с 50 милиона. Ние виждаме какъв е краха на Чирен. Решение, че там ще се извършат определени действия и никой не търси как ще гарантираме газовите доставки на приличната цена. Ние не виждаме, че срива в Германия води до съсипия в българската индустрия, а се занимаваме откъде точно ще изкочи белия дим, а защо не бялото зайче, както го търсеше една участничка в популярно предаване в лицето на Белчо и Сивушка. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Благодаря ви за гостуването. Очакваме ви пред телевизионните приемници утре, точно в 16 часа. Премиерът на Грузия Иракли Кобахидзе е заявил, че се е провалил четвъртият опит за Майдан в Грузия. Ами, моите поздравления към господин премиера. Искам да го успокоя, че ще има още опити за Майдан. Няма да спрат близките 6-8 месеца, може и по-нататък. Но съотношението на силите, които се видяха на последните грузински парламентарни избори, и показва, че аз ги наричам национално отговорните сили, ще имат мнозинство в следващия парламент. Как количествените натрупване преминават в качествени изменения. Добре. Така, като технолог ви казвам, защото ние зооинженерите сме технолози в животновътството. И до 1989 година ние имахме разработени технология за всеко едно вътство. Какво изразява това технология? Хранене, организация на труда, всичките заплождане. В момента този скандал, всъщност, който се случва в Южна Корея, е отново финансово. Става въпрос за разпределението на бюджета и разходите, които са залегнали в бюджета. Видимо е, че става въпрос за вътрешно партийни пречки и борби, но обявяването на извънредно положение е наистина много крайна мярка. Така че Южна Корея определено в момента минава през една доста сериозна политическа криза. Въпросът дали ще я има БСП вече все още стои, въпреки резултатът на изборите. Въпреки тази, бих казал, айде, глътка въздух, тъй като резултатът можеше и трябваше да са много по-добри. Както казахте в едно интервю, трябва да застанете на палубата на кораба, когато той се клати в мръсни води. Нещо такова беше. Това е отговорност и предизвикателство. Да. Тъй като казвам, винаги, когато нещата са по-спокойни, нещата изглеждат по-привлекателно. Така е. Този прецедент, който в момента наблюдаваме, да не може да се избере председател толкова време, нагнетява сериозно напрежение в обществото. А вътре на първи ред, както се казва в залата, виждаме един политически цирк между няколко определени организации, които не могат да разберат точно какво правят, какви кордони правят и срещу кого, като до вчера им бяха в скута. Но утре така предстои следващия епизод. Най-вероятно предполагам, че утре с глобката би си избрала председател.